артистичността, която би могла да предаде на публиката, емоцията, която би могла да предаде на публиката Силвия Митева. Иначе останалите неща около нея сме ги отбелязвали нееднократно. Стабилна, изключително стабилна, с много изработени съчетания. Много трудолюбива гимнастичка Силвия Митева. Последователна и трудолюбива. Другата такава, която познава световната гимнастика, е Жулиета Канталупи. Това е внучката на Жулиета Шишманова. Майка и Кристина Гюрова каза, че не познава друга такава гимнастичка като Жули. Избрахме топката на Жули, защото искам да подчертая отново, че независимо, че се състезава за Италия,